Здравейте всички! Ние сме Тошко и Катето и нашия канал се казва Игратон. И имаме добра и лоша новина. Лошата е, че си щупих ръката, а добрата е, че днес ще разтваряме 36 топчовци от новите! Слагай топчето. И гледайте ли само как ги отваряме. Кате, ще ти дам топчето. Давай на нея да отваря. Я видим сега. Първото е моето затворяне. Ще ги сипваш или ще ги от кутията ще ги вариш? Я да видим какво ще се пълни. Сложи по средата капачето, за да може да кажете. Гроздето! Гроздето нямаш ли? Катето отваря едно топче, но аз го имам. Кое е то? Той се казва кивин. Кивинто? Да, кивин. Дай го да си го видим. Ето ти как. Тя иска да вади. Нека вади и тя. Айде отваряйте заедно. Хайде, да отваряме. Тази ръка е трудничка. Броколито! Само добри късмети ми се падат. Добре. Да, броколи. Не, това е такова. Мама. И познайте кой ми се падна? Кой? Броколито! Пак ли бе? Давай на батко да ти помага. Я да им то ще внимателно. Добре, ще ти помогна както си. Я да видим, май този го нямаме. Да, нямаме, да го знам кой е. Кой? Да, знаех си, че го нямаме. Това съм го виждала, ама не му знам името. Кадрите, кой отваряш? Кадри, дай да видя какво се падна. Ама и пак ми се падна също. Кати, какво имаш ти, мама? Я да видим, Кати, какво ти се падна? Я да видим. Ябълката чудо, ама по-чиста. Аз ще имам от моя най-добър приятел. Ми е давал. Кой бе да? Никола. Добре. Айде сега да отворим моя кивин. Кивинг бе, мама. Да, кивинг де. Кати, я видим какво ти се падна в първото, ти не го отвори. Кое е първо? Ти си някои отворените си се паднала, бе, Кати. Кивинг! Пак ли бе? Трете кивинг! Я слагайте настрани опаковките, за да виждаме кои са се паднали. Добре. Първият ми нов беше един от исканите. Добре. И отваряме. Май си затрудна, но мога и да успея. Броколито! Пак ли? Много броколи, много нещо. Да. Не. Добре, че си имам един нов броколи. Защото са много полезни. Истински. Го тук. Не съм какво. Кати, помагай на Кати. Кате, да видим ли кой се падна? Кате, аз много го исках този. Който е? Такова, фраз-праз. Добре. Прас. Кате, иска да го видя. Кате, слагай в капака от кутията. Кате, слагай ги при другите. Браво, Кате! Браво, бе, Кате, много си добричка. Айде, дай кутията за по-близо да може да ги достигне. Един от най-много исканите ми. Невидимата зелка! Добре. Кате, ти кое отваряш, мамо? Винаги е загадка какво се отваря. И господин Огенич, нов. Добре. Падна му стикер. Точно. Катенцето отвори едно пликче, да е пакетче и ми се падна ледената диня. Ето, вижте. И сега отваряме и ние. Да и аз. Един от много исканите ми. И чуйте кой е. Пататос, картофа. Добре. Кати, на теб какво ти се пада, мамо? Май съм. Видях само името написано. Кати, да ти помагам ли? Добре, няма да ти помагам. Невидимата зелка и забравих стикера. Леле. Един от много исканите ми на повторка. Мама. Батко да ти помага, че нали аз имам.
Видях кой ми се пада. Тикватрон. Тикватрон имаме много, нали мамо? Но да, имаме две. Как гледа, нали предния път много имаш тиква? Да, имах две топчовци и се паднаха тикватрон. Бако, Катенце, бата ти помага. Изчакай, Кати. Така. Капитана Ананасио, капитана Ананасио, имаме го за втори път. Айде. Сега. Катен си спокойно. Подай по-близо, за да може да достига кутията. Добре, Катен си... Внимателно, Кати. Падна ни се ябълката, чудо много. Добре. Дано да ми се падне тук чико банана. Чико. Капучинко. Леле мале, господин Оринч. Явно ще се разменим с едно момиче от долини. От дома ми. Тя тази ли искаш? Да, искаше и още и войната чест. Добре. Значи ще може така. Мале, доста сме събрали за сега. Я не знам колко са. Кунфу прасковата имам и от моят приятел Никола. Добре. Много Тя каза, че успя да ви затвори всички, които си взела. май. Ей, Кате, ето ти. Не е отворил едно. Май. Знаете ли, защо ми е толкова лесно с щупена ръка? Защото мама ми ги изряза и ми се падна пак ябълката чудо. Сякаш се чудо за ядене. Катен се куса. Господин Огнич. Браво. Решихме предварително да ги срежем лекичко в единия край, за да може да... Леле, невидимата зелка, господин Огнич. Ние имаме господин Огнич и невидимата зелка. Сега отворим това. Катен се остава внимателно. Айде сега Лала имаме... е спала вие докато... Я гледайте! Какво е? Две. От пакетчето две. Два стикърче. Добре. Катен, ето ти. Дано да е някой много. Знам, че винаги ме скатато майка. Дано да е някой много. Надявам. Кивиан! Да не му запомни името, значи. Кивиник. Така. Извинявайте, но понякога съм бързо. Да ви ме подобни. Майче Тя е какво се падна, мамо? Ябълка? Чико банана! Броко. Айде да видим какво се падна тук. О, явно имаме повторка на пататос. Айде сега и да отворим тук. Много се вълнувам, че майко, прасе майко. Не броколито, ама колко броколчета имам. Мале, много има за размяна. Да, много. Всъщност, да, виждаме, че много се повтаря. И както един от клубите вече го имам на повторка, който много рядко се среща. Кой той? Фантастичната ягода. Нека ви я покажа как изглежда. Някои деца си мислят, че ето е така изглежда, но то е така. Ето така, защото някои си мислят деца, че ето така. Да. Иначе си тя е наобратно. Да. Дори в коментарите да кажем, че някои деца писаха, че е наобратно, че е дома. Благодарим на всички за коментари. Лимон пак и Да. сега го имам и него на повторка. Така. Дай да видим, това ли беше чудо банана? Помогни на тата, че тя ми го донесе на мен, но аз не О, можах. Катенце, нека ти помогна. Спокойно, знам. Видях пък, просто пак казах. Казах, иначе доста се обърквах. Ряпарок. Сякаш има рок, като ето рок. Всъщност има. Даже падат ли по земята? Не е много важно. Пак ли
ли са двойни? Да, 2 пъти ги получих сигурно, защото... Ей, Мис Бери май или двойната чили. Дай да прочетем. Кое беше листчето? Ето, Мис Бери някой нарича... Чакай малко, изчакай малко, покажи го да се види лесно. Двойната чили. Чакай да го фокусирам. Мама. Да, добре, значи това е двойната чили. Кажи малко. Мамо да го отворя ли? Дай на точка, защото нали държа апарата. Катенце, дай да отворим последното. Последното ли е? Да. Катенце дано да е. Знаеш ли кой? Надявам се да е. Нека тя. Айде, че тя много искаше. Така ти? О, проклетие, господин Ориндж. Иначе ще можеш да размениш децата. Виж, това как е по-рядък явно. Да. Всъщност не мисля, че е много рядък. Така ми се струва. Добре, сега ти предлагам, ако искаш да си подредиш в кутийката в албума тези, които липсваха до сега. И после повторките може да ги подредим в капака. Да. И ще видите след малко. Така, хубаво е, нали, силиката ще се разчиства след всяка игра. Да, вярно е, за да имаш после повече пространство, за да се забавляваш и да правиш неща. Така, и сега почистваме опаковките и след това Тошито ще подреди тези, които сте събрали в албума. Внимателно, само да не падне някоя топчевата, нали? Само опаковките в кутията. Спокойно! Ние сме много внимателни в чистенето. Готови ли сме, Кати? Да! Браво! Штури деца! Толкова топчовци общо и... Това ли ни се падна? Да, точно това. Това са всички, които се паднаха, така ли е, Кате? Да. И сме много радостни, че имаме вече много и почти сме събрали цялата колекция. Мисля, че сме запълнили. Не, нали ги махнахме тези, за да не пречи. Чакай, мама ще ги махне. Мама ще махне да получите. И аз сега Тоши да видиме. Да, къде ще ги сложим? Дали имаме албум? Имаме ли албум, Кате? Имаме. Къде е албума, Кате? Какво правиш, мамо? Как го правите си, мами? И ето го е албума. Добре. Така. Знаеш ли местата? Не. Добре, защото да кажем, нали, значи си още в детската градина и не можеш да четеш. Кате, чуй ме, мога да ти дам кивичките. Ето, добре, Кате, давам ти го и нея. Добре, хайде слагай, които можеш, които не ги знаеш, мама ще помага. Кате ще помага. Ти ягодката можеш ли, Кате, да сложиш една от двете? Избери. То ще покажи къде е местенцето. Катенце, коя най-много харесва? Дай едната на то. Има ли още или няма? Няма повече. Добре, дай едната ягодка на Батко, другата е за теб. Искам тази вече. Добре, то ще сложи другата, която ти дава. Ето сега точницето с лявата ръка. Нищо, после ще я преместиш точно. Ето тук. Ето тук го служи. Да, точно това. Да. Браво на Кати. Благодаря, Катенце. Сега е ред на броколо. Къде стои той да ти го чуе? Преди малко беше лудница и слезнахме до моята съседка, която се казва Радослава. И тя ми даде двете останали топчовци, които ми бяха нужни. И аз ти дадох господин Ориндж портокала и вече имам цялата колекция. Добре, сега да обясним, че с Катето двамата се боричкахте кой ще сложи топчевците. В същото време, като ги събрахме, стана ясно кои са ти. Че сте събрали, така, тя какво търсеше, мамо, кака какво търсеше? Търсеше господин Ориндж и вместо това ни даде две вместо едно. Червената грамада и огнената пепа. Добре, и ти благодарение на това успя да ги събереш. Тези са, които ни останаха по вторки. Катето кои хареса от тях? Ягодата, Чико банана, май този харесва или брокола. Така. И останалите са ни повторки. Да, и ако нямате някоя от тези всичките, които сме насъбрали повторки,
Мога да ви ги дам без нищо, защото аз съм събрал цялата колекция. Да, лошото е, че ние няма как да разбереме, защото от YouTube ни казаха да спреме коментарите. Да. И децата няма как да ни кажат. Но тези дечица, които те познават, могат да ни кажат, за да си размените. И също така искаме накрая на клипчето да ви кажем, че с Катето много се вълнуваме, че наближава лятото, а сега е пролет и... Не. Пролет от вчера е лято. От вчера да е лято, защото не съм знаела и много се радваме, че може да ядеме всичките видове зеленчуци, като например ябълка. Че ги има на пазара да ги ядеме вече. Има пресни подобрени зеленчуци през лятото много. Да, и така и ние купуваме пресни. Добре, и друго. Ние как толкова много топчовци имахме сега за това клипче, защото за предното имахме само 4. Да. А сега как така имахме толкова много? Защото тези, това и... Да, 2 от тях ни ги даде кака Ради. Да, това е ясно. Така, и какво да кажем? Когато бях днес на физио... Чакай малко сега, чакай. Добре, просто... Добре, сега ще ви обясня за другата случка за толковато много топчовци. Леля ми Пепи и на дядо Тошко, моят дядо, и на баба Краси страшно много им благодаря, че ни дадоха 36 топчовци и успях да събера почти цялата колекция и я събрах с малко помощ от съседката ми Радослава и така и на всички, понеже Леля е събрала всички тия топчевци ги имам благодарение на всичките приятели колеги, да, които ни помогнаха да събереме, за да може да се радвате. И съответно това са ни допълнителните посторки, както ги наричате. И чуйте ме, ако имате някои повторки от онази колекция с стиките емоджита и ако искате някоя от тези повторки, мога да ви дам, ако искате. Ти нали ги събра емоджитата? Не съм, остават ми само 4. Събрах донати където катапултираха се храните с млякото. Събрах хладилника от Lidl. Да. А тези сега също ги събра, но имаш от емоджитата липсващи. Да, и имаме там доста повтарящи, но те се поизгубиха малко и не знаем кои са. И имам от Била магазина почти целия Била магазин. Да, добре. Това е. Благодарим на всички, които гледат нашите клипчета и оставяха коментари. И благодарим за толкова много абонати, че даже за последно май бях, че са 300 и няколко. Добре. И какво? Който харесва нашите клипчета? Да се абонира и да гледа другите ни клипове, който все още не се е абонирал. Пак може да ги гледа. Да. Въпрос е, ако ни харесват да дадат на лайкче, ако ни харесват клипчетата, че... И чуйте ме, ако искате да гледате другите ни останали клипове, натиснете към банката, ето тук, и тогава може да ви нещо като абониране и тогава можете да гледате, ще изписва когато сме направили нови клипове и ще ги гледате. Чао! Чао! А Катето в момента гледа телевизия. Да. И сега... Това са всички топчовци, пожелавам ви... Ела, как да кажеш чао, ела? Пожелавам ви да сте... Без превръзка даже. Без превръзка си? Да. Или като по-силно, защото веднъж, щом дадох 5 на тати, го заболя ръката от тази. Да. И те боля малко първите дни, вече не те боли. И чуйте ме, че за сега много ни харесват сквишитата и ето това сквиши, което получихме и нека ви покажа.
За дрежките трябва да сте събрали толкова, общо 10. А за сквишитата и такова и кърпите само едничко, само 5D. И аз се постарах и се надявам да съберем и много други сквишита. И отново чао от мен. Чао. И както се опитва да каже чао. Чао и от Кати. Чао. Весела вакансия.